Здравейте! Днес реших да направя това видео, което от много дълго време мислих, но в крайна сметка реших, че искам да направя такова видео. То няма да е по специалността ми, по която искам да развивам канала си за движението и вдъхновение. То ще бъде от гражданската ми позиция като българин, живеещ в тази страна, България. И всъщност възмущението ми от хората, които управляват България, от тези, които са в парламента, така наречените български депутати, които в момента управляват и които старая се да не съдя хората. Но в крайна сметка е важно да поема и отговорност като гражданската ми позиция, да изкажа възмущението си от наглата кражба и лицемерие и лъжа, които тези хора проявяват. Безпардонното заявяване, ние сме всемогъщи и можем да си правим каквото си искаме. Можем да си крадем парите, може да си крадем полицията, да работи за нас полицията, да работят за нас всички служби. Тоест, това е едно безпардонно лицемерно държание, което на мен вече ми идва в повече, като човек, който се занимава с благи дела, с благотворителност. Идва ми в повече, защото аз работя с деца, работя с хора, които са онкоболни, работя с хора, които имат нужда от моята специализация като квалифициран специалист. И някак си виждам колко им е трудно, виждам тяхната борба за живот и в същото време сблъсъка, когато те отидат в болница, в институция, в държавно учреждение, където трябва да полагат неимоверно усилия, за да може да им се отпуснат някакви средства, за да им се приложи определен вид лечение. И какво се получава? Реално. Страдат институциите и достойните лекари, които работят и хората, които действително си вършат с любов работата и нямат възможност да помогнат както трябва, защото така наречените политици са отишли парите, не могат да работят с парите, за да работят адекватно. Тоест, те не могат да управляват. Разбирате ли, това са мошенници, които нямат качества на лидери. Те имат качества да крадат, но нямат качества да управляват тази държава. Съответно, България не може да се оправи, ако не е управлявана от лидер, от човек с сърце и с душа, с ум и с... Ако аз съм работодател и искам да се развива моя бизнес, аз ще наема най-добрите хора, за да имам най-доброто от най-доброто. И в момента си представете България като един работодател, която не може да функционира, защото няма адекватни служители, които да... България е райско кътче, България има толкова много ресурс, толкова голям потенциал, а не може да ги развие, защото тези, които управляват в момента, са некадърни. И ако някой от тези хора, които ако случайно този клип попадне на някой човек, който работи в парламента, искам да ви кажа, че вие сте уволнен. Аз като ваш работодател от българския народ не харесвам вашата работа, казвам ви го директно в лицето, не сте способни да управлявате тази държава, тази фирма, българската държава, защото всички виждаме по улиците колко е мръсно, виждаме проблемите с водата, виждаме проблемите с институциите. Най-тъжното е, че се създава, т.е. има липса на ценностни качества, като хубави ценностни качества, а се забелязва утвърждаване и заявяване на ценностни качества като лъжата, кражбата и лицемерието, егото, надменното отношение,
А, а, Това се забелязва, аз понеже работя с деца и искам да ги науча на нещо хубаво. И какво се получава? Вижда се един резонанс. Аз ги уча на едно, а те виждат по улицата съвсем друго. И това се казва браво, разбирате ли? На кражбата, на лъжата, на това се казва браво. А хубавите, истинските ценности, като чест, като достоинство, те липсват и се получава един... хората, които искаме да живеем в България, ние искаме да живеем и да възпитаваме децата си тук и да се отглеждаме и да живеем, да сме достойни българи. За мен достоен човек е някой, който е благороден, който има любов към Бога, който има любов към изкуството, към науката, който има качества, има култура, има интелект. За мен такива хора е важно да стоят начело на държавата и да управляват, а не хора, които нямат морал и които просто те нямат ценностна система, тези хора. Нямат ценностна система за мен и всъщност брутално продават. Естествено, че не са образовани и грамотни, защото те нямат представа какво е карма и ако наистина имаха някаква осъзнатост, те щяха да знаят, че всичко това няма да остане така. Тоест, има си едни вселенски закони, които... по закона на кармата няма нищо ненаказано. То не е наказание, просто така или иначе каквото си надробил, това ще си сърбаш. Примера типичния ви го давам с Слави Трифонов, който изключително нагло и безпардонно излъга масово целекупно българския народ и в момента е един от най-големите предатели. Аз включително много съм го харесвала, много съм го подкрепила, останах изключително разочарована за това, че той така предаде. Това е брутално лицемерие, брутално за мен. И не само той. Други такива хора има, които постъпиха по начин, по който е изключително... Не знам, пак ви казвам, за да направя това видео, аз не съм човек, който обвинява хората. Но просто тази бруталщина, обикновено като се движа по улиците и не мога да се въздържа и като видя млади хора да пушат цигари, ученици, аз отивам и им говоря. Дъщеря ми казва: мама, моля ти се, някъде ще набият. И аз съм много внимателна, нали, но просто не мога. Това е вътре в мен. Аз като видя, че млад човек се трови, като виждам, че това е нещо, което трови организма и просто нещо ме кара да отида да го направя. А сега напоследък толкова много зачестиха, нали, докато преди са били 4-5 случая, които ще отида да го направя, да кажа на хората, нали, за цигарите, че не е добре, особено тези миришат на спарени чорапи, които са сега изкуствените, дето ги лапат и тях. Те са още по-вредни, но исках да кажа друго. Исках да кажа, че последния фрапиращ случай, който ми се случи, аз не отидах да направя забележка на децата, защото пушат и да им просто да им поговоря за това. Те пушиха, но бях шокирана къде пушеха, защото последното нещо, което се случи съвсем скоро преди началото на учебната година, в едно училище в голям град, на центъра на града, точно пред входа на училището, 5-6 млади момчета на 15, 16 или 17 години, някаква такава възраст бяха се седнали точно на централния вход, пред самата врата на училището, като седянка си го бяха направили, седнали по-турски на земята и си пушеха съвсем спокойно цигари. И това, което мен ме порази, първо, че на никой това не му правеше впечатление от минаващите граждани и беше като нещо абсолютно нормално. И после
после самите деца, когато аз отидах и им казах: деца, знаете ли къде сте седнали, пушите цигари точно тук отпред пред училището, и училището се казва Кирил и Методий. Нали? И после даже им казах: нали знаете кой е Кирил и Методий, кои са? И като цяло едно от момчетата така, нали, те бяха добри деца, станаха си, тръгнаха, но едно от децата просто така: какво ще направите, нали? И аз какво ще направя? Ще кажа където трябва, нали? Но то каза: то няма държава. И като цяло много ме докосна това, защото наистина е така. Децата нямат вина. Те като виждат, че полицията работи за мафията, полицията работи и защитава хора, които крадат народа, и полицията ги пази. Какво да правят тези деца? Как да останат тук? И като цяло медиите по телевизията, на които така разчитахме, имахме авторитет на Българска национална телевизия, на Нова телевизия, на BTV-то, пълен фалш, всичко е под някакъв огромен контрол и се контролира, за да се манипулира на съзнанието на хората. И всъщност какво се оказва, че ние, обикновените граждани, работим за да храним едни 200-300 човека, които стават все повече, защото те си купуват място в различните населени области, като кметове, като общински, там не знам си какви. И всъщност се оказа, че те продават българската земя, българската вода. Разбирате ли, хора? Това вече е брутално. Това е по-зле от чуждо нашествие, когато сме били под робство под османска власт. И най-бруталното е, че повечето хора са се отпуснали, са се оставили, сякаш това е най-нормалното нещо. Ама аз го виждам защо е така. Защото хората не се надигат масово, защото толкова вече са ги тъпкали толкова години, че те не вярват, че тези хора могат да се сменят. Всички, които идваха в Народното събрание, се сменяха и крадаха, и крадаха, и крадаха, и лъжеха, и крадяха. И чак сега ние, благодарение на няколко човека, които успяха да влязат, с много голяма трудност успяха да влязат в Народното събрание, успяхме да разберем всъщност какви са схемите на тези престъпници. Това са, разбирате ли, аз отначало не можех да го разбера. И си мислех: не, това не може да бъде. Те все пак са българи, те все пак живеят в България. Виж колко добре са облечени, как добре говорят, изискано, нали са образовани хора. Те не могат да направят такова нещо. Един образован човек не може да предаде така България, не може да вземе толкова огромни суми с пари, да ги вземе за себе си, за лични нужди, да се облагодетелства и да зареже в брутално състояние, да останат хората без вода, болниците да нямат условия, улиците да са мръсни, боклуците да не му пука за природата, за нашата ценна земя българска, за дърветата, за това, понеже моята ценностна система, тези неща са високо и са номер едно, аз не мога да разбера и не мога да си представя как хора ще стъпчат нещо толкова свещено, нещо толкова красиво. Само и само за да вземат пари, още пари, още власт, още пари. И какво? Къде ще ги носите тези пари? Мислите ли, че вашите деца, вашите внуци и вашите правнуци ще са щастливи? Защото вие сте откраднали пари от българския народ и сте се погаврили с българската свята земя. Не, искам да ви кажа, ама абсолютно категорично и отговорно, че вие, които сега си позволявате да крадете и да лъжете българския народ, че вие, които сега си позволявате да мърсите българската земя
само и само за да вземете за себе си, за да се облагодетелствате. Искам да ви кажа, че нито вие ще сте щастливи с тези пари, нито децата ви, нито внуците ви, внуците ви ще имат щастие. Даже да не живеете в България, даже да живеете в Дубай, даже да живеете някъде на много далечно място. Вашата кръв помни, вашето ДНК помни, че вие сте част от българския народ и сте го предали. Предатели! Слушайте, ако още малко ви е останало част от душата ви на истински българи във вас, направете, променете нещата, които сте още в парламента и мислите и ви е страх, че ще ви убият. Ма то по-хубаво да ви убият, отколкото да продължавате. Разбирате ли в каква ситуация сте попаднали? Вие крадете и лъжете брутално, нагло от един свещен народ. Българския народ не е просто един народ. Той е от Бога помазан. Българския народ е свещен народ. И тези, които се обърнат срещу българския народ, просто много тежка карма. Не го казвам аз го казвам, но посланието идва от много висше място. И знаете ли какво? Вие знаете, че това е така. Това много добре го знаете. И Слави Трифонов го знае, и всички други хора, които работят с него, но го знаят. Всички, които се правите на жертва и се страхувате и се оправдавате, че някой друг ви е накарал на сила, че нямате избор, защото са ви заплашили децата и семействата. Повярвайте ми, това е най-малкото нещо, което ще ви се случи, ако продължите да крадете и да злоупотребявате с нещо, което ви е дадено от народа, от нас, хората, обикновените хора. Вие злоупотребихте на такава висока степен и сега си мислите, че така ще излезете чисти, невредими и не, разбира се. След 5, след 10 години за вашите имена ще ги пише в учебниците по история. Ще пише всичко, каквото сте направили. Всичко. Всичко ще се знае. Даже това сега, което е скрито, което никой не го знае. След 5, след 10 години ще се знае. Да. Българския народ не е прост. Слави Трифонов. Защото Слави Трифонов каза така. И други хора знам, че го мислят, които са във властта. Бойко Борисов, Делян Пеевски, този Росен Желязков, той е на кукла на конци, но просто не ви мразя. Не ви мразя. Искам да ви кажа, че аз съм една българска майка, аз съм една обикновена жена, която живее в България и обича България от цялото си сърце. Не ви мразя, предатели. Искам да ви кажа, че за мен вие сте обречени хора, защото аз знам, че има Бог и има възмездие, но ви казвам, замислете се. Замислете се, защото в момента вие говори една българска майка. За вас може да съм никоя, но за Бог съм. Така че вие можете да промените нещата. Още можете.